Iacă și mie, o, blășele bealor, foc de ideș, de sime videalor, ne videali, paști mini dvori, i ne čuli, majka da govori, ne videali, Добър ден, уважаеми зрители! Отново е събота след обед, аз съм Райна Манджукова и, както обикновено, следващите 60 минути с вас ще говорим за българите по света. Колко са, къде са, познаваме ли се с тях и какво правим ние тук и те там, за да останат българи и за да бъдем една обща цяла световна България. Сигурно най-верните ни зрители, постоянните зрители на телевизия СКАТ, са изненадани от надписа под емблемката на телевизията, на живо, защото са свикнали, че по това време на годината предаванията на телевизия СКАТ са на запис. Обаче темата на днешното предаване, това за което ще говорим днес, ще разберете, че си заслужава да бъдат прекъснати отпуски, за да ви представя на живо още едни българи от чужбина и още една тема за българите в чужбина, която е жизнено важна за нас, българите като народ. Това е темата на българските деца зад граница. Днешното предаване ще бъде от тъй наречената поредица «Българските деца в чужбина. Инвестиция в бъдещето». Всъщност, вече сме имали предавания на тая тема, свързани с българските училища зад граница, но не е ставало дума, всъщност до сега не съм направила един такъв общ поглед върху това, що е българското училище в чужбина, колко са, къде са. Смятам днес да ви кажа с две думи за това. В момента по целия свят има над 100 български образователни звена, както ги наричаме, защото думата училище предизвиква в Министерството на образованието много спорове. До сега не е решено. Няма постигнато единство за това какво може да се нарече българско училище зад граница. По-важното е, че допреди две години в България малцина знаеха, че съществуват такива български огнища, огнища на българщината в чужбина. Преди две години Държавната агенция за българите в чужбина направи кръгла маса на тема българското училище зад граница, специфика, проблеми и перспективи, когато над 30 учители от 19 държави за пръв път се видяха, за пръв път се запознаха и споделиха проблемите си. Миналата година имаше пак такава кръгла маса. И когато тази година Агенцията за българите в чужбина по някакви причини реши да не прави такава кръгла маса, българските учители от чужбина, българското учителство зад граница, както го нарече сполучливо доцент Пламен Павло, водещ на предаването «Час по България», което отрази първата среща, тази година тези учители сами решиха да направят такава кръгла маса. В момента виждате, всъщност видяхте преди малко кадри от тази кръгла маса, на която бе положено началото на нещо много важно. На тази кръгла маса бяха положени основите на Асоциация на българските училища зад граница, която да се бори, която да работи за това българската държава да вземе дейно участие в живота и в работата на българските училища зад граница, защото българските деца зад граница, нашите деца зад граница, както и нашите деца тук, са една инвестиция в бъдещето на България, в бъдещето на българския род. Ето затова, уважаеми зрители, днес, както и в няколко предавания напред, винаги, когато имам възможност да ви представя хора от чужбина, които отдават силите си за това българските ни деца зад граница да остават българи, ще го правя. И днес с огромно удоволствие ви представям Веселин Вукадинов от Чикаго и Росен Димитров от Бостън. Те са тук в момента в България за няколко дни и аз съм им безкрайно благодарна, че от тези малко дни успяха да отделят време за нас, за предаването «Облаче ли бяло» и за зрителите. Бих ви помолила като начало да се представите с няколко думи. Добър ден на всички българи в България, в чужбина. Казвам се Веселин Вукадинов от
много време. 12 години вече съм в Чикаго. Емигрант. Там живея със семейството си. Дъщеря ми учи в училище Света София. Аз съм в момента тук като председател на родителски актив в училището. Професия. Имам няколко таксита. Давам ги под наем. Карам и аз, когато мога. Тоест, професионално не си свързан реално с училището? Професионално това не съм свързал. Това ти е обществен ангажимент? Не, не. Това ми е извън професионална форма на действие. Права го заради децата. И заради България. Благодаря. Росен е директор на училището. Така ли се водиш? Да. Аз съм директор на училищното настоятелство. Училището в Бостън е основано 99-та година. Аз заминах за Съединените щати 1995-та като студент. Завърших курс по компютърни науки, докторат. Започнах работа в тази насока. През 2001 година семейството ми се премести в Бостън. Вече училището беше основано благодарение на ентусиазирани и родолюбиви българи. И аз в 2001 година голямата ми дъщеря записахме в училището, започнах да помагам и през 2002 година бях избран за председател на настоятелството. Всъщност, от колко време съществуват училищата ви и колко деца в момента, колко българчета посещават съответните? В Чикаго започнахме 2002 година. Аз тогава не бях в основателите. Основателите са 4 професионалистки учителки от България с дългогодишен стаж, с опит. Елена Липкова, Антоанета Дичева, Боянка Иванова и Добринка Ватео. Те го основаха. 15 или 18 деца. Бяха първите деца, които се записаха. Сега 5 години направихме, май месец чествахме от основаването на училището. В момента имаме около 75 ученика. Уважаеми зрители, около 75 български деца се обучават само в училището Света София в Чикаго. Подчертавам го това, защото всички вие знаете, че в България има училища, в цяло населено място има училища, които наброяват много по-малко деца. Има училища, които се закриват заради това, че няма деца. А вашето училище, доколкото знам, всяка година... Нашето училище всяка година расте с нов първи клас. Сега имаме пълни класове от първи до шести клас. Всъщност аз говоря за пет класа, които са 75 деца. Сега ще имаме първи клас от първи до шести. Значи слагаме още 15 деца и стават вече към 85-90. Зависи колко деца ще запишат първи клас. И тенденцията е за разпусане. До 8 клас, като стигне, стои нагоре. Ами, училището в Бостън е основано от 99-та година от госпожа Евгения Цанкова и Георги Демирев. Те двамата са били в началото основатели на училището. Както споменах, аз се присъединих в 2001 година. Доколкото знам, в началото имало доста ентусиазъм в Бостън. Били се записани, може би, около 30 деца. След това имаше един момент, в който имахме известни трудности. Но сега, миналата година, завършихме с 44 записани деца в 5 класа. В 5 класа, при това, вие имате и нещо като предучилищна група, да. Или подготвителна, как? Това при нас е много интересно. Има доста деца в възрастта между 3 и 5 години. Имаме група за, може би като забавачница, така да се каже, където децата идват след обяда в събота, тогава са нашите часове и прекарват приятни моменти, естествено в атмосфера на български песни, български танци, приказки и играят заедно със своите каки и батковци, като основно комуникират на български. За тях това е най-важното, да знаят, че български език се чува и съществува извън семейството. А каква е ролята на тези групи? По-скоро да подготвят децата за училището или... Ами не бих казал, че тази група беше сформирана целенасочено, за да подготвя деца, които след това, нали, плавно да преминават, макар че в крайна сметка това е и един от ефектите. Тази група възникна спонтанно поради това, че имаше родители с деца в по-горните класове, които имаха един по-малки деца и след като водеха големи деца, искаха съответно да оставят и малките деца.
Или пък имаше родители, които се преместват в Бостън или са нови емигранти, имаха малки деца и изявяваха интерес. За радост в сградата, в където се помещава училището, имаме подходящи условия. И се това сформира е детска такава градина. Да. Това е американска детска градина. Точно така. През седмицата нашата сграда, тя реално е една от църквите. Те имат много деноминации там. И през седмицата тя си е така наречения daycare, място, където родителите си остават децата, детска градина. И това ни облагодетелства, понеже самите помещения, заедно с оборудването, са подходящи и за малки деца. И се получи нещо, което е доста интересно и уникално, мисля, за нашето училище. И това е, уважаеми зрители, процес, който в момента се развива, тенденция, която в момента се развива от тези над 100 училища в чужбина, за които ви споменах в началото, все повече се появяват такъв тип предучилищни или начални групи, които по същия начин, аз затова те попитах, спонтанно се получава това. Просто след като училище, самото училище като такова вече набира скорост и българите в съответния град научават за неговото съществуване, а децата са им още малки и след като се събират повече такива деца, просто се спонтанно се създават и такива малки групи, което си мисля, че е много, много хубаво като тенденция. Веселина, при вас си е училище като училище от първи клас до 8. Нашето училище е училище като училище, лицензирано с дипломите, издадени от госпожа Елена Поптодорова в края на всяка година. Ако дъщеря ми реши сега да започне... Дъщеря ти е пети клас, завърши. Тя е пети клас, завърши. Тя е от първи клас там. Първи, втори, трети, четвърти, пети. Сега ще бъде шести. И си кара програмата. Кара си по програмата начин... български и български. Човека и обществото от първи до четвърти клас. Това, което сега се включва история, история, география, нали, литература също. И с всичките знания, които е получила там, използвам случая да благодаря на учителките. Тя може да започне утре, да започне на 15 септември, може да започне училище тук и съвсем, съвсем да си продължава и тук, 6, 7, 8 клас и нататък. Всъщност, уважаеми зрители, това е, което различава училища, които представляват моите гости в момента. Училището Света София в Чикаго е лицензирано към Министерството на образованието, което означава, че учителите работят по програма, одобрена от Министерството на образованието. Той е същата програма, по която учат и нашите деца в България. Учителите също по същия начин са одобрени според изискванията на Министерството на образованието и в края на всяка учебна година тези деца получават удостоверение, което е равно, което е приравнено към дипломите, които получават децата тук, само че тези дипломи се подписват от посланика в съответната държава, а не от директора на училището. Докато училището Стисти Кирил Методий в Бостън е регистрирано по законите на американската на САЩ, като неправителствена организация. И вие дори не си поставяте цел да се лицензирате, да. Нали така? Училището е възникнало с намерението и след това и хората, които участват в него, под неговата поддръжка, да поддържат духа, българския дух и традицията и съответно образованието на децата на български език, така че те да бъдат грамотни граждани на света, идвайки си в България, да могат да комуникират с техните роднини, баби, дядовци и съответно да могат да функционират в България. И една от тенденциите, нали, която споменахме, е, че доста млади семейства с малки деца се интересуват от български училища. Това частично аз го обяснявам с факта, че България се отвори за света, като член сме на Европейския съюз. Да се надяваме, че България като нация ще прибъде и ще просъществува, но естествено имаше един период, където доста хора заминаха. Но да се надяваме, че вече тези вълни няма да има такива и хората, които по една или друга причина са в чужбина, за тях дилемата дали да се върнат или да останат, вече е актуална и в някакъв смисъл тези хора смятат, че децата им трябва да имат възможността да разбират български език добре като роден език, макар че много от тях всъщност са родени и в Съединените щати. Някои са родени в България и са дошли като много малки. Моята голяма дъщеря дойде като бебе, беше родена тук, малката ми дъщеря беше родена там. Но нали,
идеята е тези деца, наред с духа, традицията и културата на българския народ и нашата история, с която ние сме горди и се опитваме да предадем тези деца, има и практична страна на нашата цел, да научим децата до нивото, което е възможно с условията, в условията и с средствата, които имаме на български език, граматиката, да бъдат на литературата, естествено, да имат познания по географски и исторически факти за страната. Да. А примерно, ако голяма част от родителите изявят желание за удостоверение, за дипломи, примерно, имате ли готовност да започнете такъв процес? Смисъл да уеднаквите програмите? Да. При нас всъщност е повдиган този въпрос. В училищното настоятелство ние сме го разгледали миналата година, тази година пак ще го разгледаме. За радост, както колегите от Чикаго и от други училища в Съединените щати, естествено и от други страни, този процес придобива някаква стандартизация. Явно Министерството след няколко години успява да отреагира адекватно в някакъв смисъл на създадените обстоятелства и има процедура, по която на нас също не е обявена и не е известна. Ако настоятелството реши, че това е необходимост, има достатъчно родители, които са заинтересувани, да влезем в тази процедура. Значи сега през септември месец, като се съберем за пред учебната година нашето редовно събрание, ще разгледаме този въпрос, този както и миналата година. Миналата година се взе решение, че нямаме необходимост на този етап. Имаше някои родители, които изявиха желание, но беше преценено, че усилията и административната работа, която е необходима на този етап, не е обосновано на базата на желанията на по-голямата част от родителите, което естествено за радост е, може би, станало факт в Чикаго. Значи ние сме крачка пред вас, да ви допълна думите. Вие казвате, много семейства емигрираха, пък аз казвам, много семейства ще се върнат. Това ще да ми е следващия въпрос, защото... Една крачка по-напред, все пак Чикаго е по-голем. Имате ли наблюдения? Или това е така едно... В смисъл, общувате, аз знам, че общувате с много българи. Имам, да. Те някои си връщат вече. Някои се връщат. Гледайте ме мене и аз ще се върна. Ето, аз съм представител на бъдещето. А какви са все пак проблемите? До сега... Проблеми... Какви са основните проблеми, пред които проблемите, се справи на училища? Битови, пред училище. Един от големите проблеми, това са учебниците. Взимаме ги от България. Те не са одобрени до средата на септември. Може ли да споделя с зрителите нещо? Всъщност, с Веселин Вукадинов, уважаеми зрители, се запознахме миналата година, когато аз помагах да се закупят учебници за пети клас за училище Ста София, тъй като това са учебници, които вървят вече по новата програма и до средата на септември още не бяха одобрени. Нещо, което искам да кажа в цифри, дано да прозвучи убедително. Сумата за учебниците, които бяха купени, беше 80 и нещо лева, а сумата, която трябваше да платят родителите, училището, само за транспортирането, беше над 240 евро. Така че направете си сметка сами какво коства на българите зад граница и то зад океана да имат актуални учебници по български език, тъй като при вас това е необходимост. Вие сте по програмата на МОН, да. Не може да учите по какви да е учебници. Не, всичко е по българските стандарти. И отговорете си на въпроса дали това е нормално. Всъщност тази година, доколкото знам, има пробив в това отношение. Ами, аз просто исках да спомена, че макар и ние да не следваме формално програмата на Министерството на образованието, ние наистина следваме българските учебници. Същите учебници, да, които са използват да в България. Да, ние всяка година закупуваме по същия начин. Родителите идват в България през отпуските си, разпределяме съответно количество брой родители, кои учебници да закупят. Една година и ние платихме много пари с такава късна пратка и след това решихме, че понеже парите са естествено проблем навсякъде, че по-добре родителите да си ги разпределят и да си ги слагат в багаж. За съжаление, наскоро авиолините намалиха количеството багаж, което багаж се качва и това е естествено проблем. Но въпреки всичко, ние винаги сме успявали да вземем новите учебници от съответната година.
за нашите класове. И програмата, за разлика от колегата, както в Чикаго споменаха, тя не е програмата, която е от Министерството, тя е съставена на базата на идеите от настоятелството и учителите на съответния клас, като винаги сме се опитвали да се допитваме до агенцията или до Министерството за специализирани помагала и материали за деца, учещи в български в чужбина. Да. Защото, нали, както нали, да обясняваме усилията на родителите и на децата, в крайна сметка те се обучават и получават основното си образование в чужд език и понятията и въобще начинът на преподаване, те са в съответната страна, в където се намират тези училища и методики, които да правят за тези деца ученето на български език по-лесно достъпен, биха били полезни. Това е въпрос, който е повдиган неколкократно от нас. Това е по-скоро така да наречена методическа помощ за обучаване на българчета в чужбина, където български е по-скоро втори език. И това е въпрос, който е повдиган на кръглите маси от и на първата, и на втората, и на тази годишната по същия начин. Дори училища, които са по нали, които са по програмата на Министерството на образованието, все пак трябва да бъде адаптирана програмата. Той проблема не е решен. Миналата година вие ми изпращахте учебниците за пети клас. Аз не знам тая година кой ще ми изпрати за шести, понеже новата програма е шести клас. Как ще ви ги изпратя? След това проблема. Седми, осми и докато стигне до осмите, сигурно пак ще почват отново да ги сменят и не знам. Поредната реформа в образованието ще дойде. Надявам се да не е така. Кажете все пак и добрата новина за тази година. Вие сега ми я казахте. За учебниците, които ще ви осигурява Министерството да, на образованието. Да, добрата новина е... Означава ли това, че ще ви ги и изпращат? Значи, добрата новина е, че учебниците от 1 до 4 клас тази година ще бъдат безплатни и за нас. Да, както... Но не означава, че ще бъдат изпращани. Тоест проблема е решен проблема... 10%, защото всъщност... Проблема... всъщност... Не, чак... Добре, парите са си пари. Плащаме ги и получаваме. Но кой да ги занесе на летището, кой да ги опакова, кой да ги вземе от книжарниците или от борсите, откъдето се взимат... Няма такъв човек тук. Така че ако ни ги изпратят, ще бъдем благодарни, господа. Аз исках да спомена, че това според мен е голям успех. Въпреки всичко, след като естествено общественото мнение и информацията се разпространи, след няколко години, първите две срещи и тази годишната, мисля, че тази реакция е нещо, което ние трябва да оценим положително. Естествено, мисля, че повечето училищата в чужбина, както и нашето, не разчита по никакъв начин сериозно на директна подкрепа от българската държава и българското министерство. Което не означава обаче, че не трябва да я има. Точно така. Но от друга страна, бихме оценили, бихме се възползвали, защото усилията на хората, които се занимават с поддържането на българските училища в чужбина и ресурсите, енергията и времето, което разходват, са огромни. Това са хора, които крадат от времето на семейството си, съботите и неделите, когато би трябвало да почиват, те всъщност организират учебен процес и съответно в началото на учебната година един от големите проблеми е доставката на учебниците. И сега най-малкото, което е, вече имаме, вече сме поставени наравно начало с учениците в България. Дори училища, които не сте лицензирани към МОН. Така да, ли? Точно така. Значи, нашето училище... Защото училище като това, като Света София, всъщност много отдавна би трябвало да е така. Точно така. След като за децата в България от 1 до 4 клас са безплатно, значи да. Логично е за училища, които са преравнени, да е безплатно. Но така е и да не ги изпращат. Ние сме част от образователната система на България. По отношение на транспортирането, аз съм говорил също с различни представители на българската държава в Съединените щати, даже съм предлагал с дипломатическите почти. По принцип, нашето училище... Чрез търговските представителства. Ние нямаме против даже да си изплащаме нали, самата сума. Въпросът до някъде... Организацията. Аз не говоря за безплатно изпращане. Да. Говоря за организацията. Така. Плащаме, което струва понеже, на това. Понеже всеки знае в нашите две или три седмици отпуска, които успяваме да получим, идваме тук да се видим с семействата, ако стане някой ден да починем и половината от това време е свързано с тичане между тичане борса, по... да. Карго и така нататък. Борса няма част от учебниците, да, на друго място не са година... издадени, на трето място не знам, от тук книжка, от там две, след това в кашоните, след това на летището,
Не един, ами много дни. Ами, вижте, както казах, в началото тази година са положени основите на Асоциацията на българските училища зад граница, която лично аз си мисля, че е много положително като идея, като инициатива, защото тогава вече няма всеки от вас да се бори сам за своето училище. Просто сте едно цяло. И мисля, че е възможно поне тези, които ще работят тук, защото асоциацията ще бъде създадена по законите на България, като юридическо лице в България. И може би това е едно от нещата, за които ще трябва да се бори, които ще трябва да урежда тук в България. Но нека да се върнем на самите училища. Всъщност, подчертахме го вече, целта, която преследват училища зад граница, далеч не е само получаване на образование, на нали, знания на български език и за България, а и възпитание в духа на българщината, запазване на българския дух. Какво се случва в този план? Тоест, зная, че децата, освен занятията, които са редовни и необходими, имат училищата и друг живот, културен, организационен живот. Бихте ли ми разказали малко повече? Ами, разбира се, и аз бих казал, че този род дейности и събития за нас са, може би, еднакво важни, както и самите занятия и часове, защото това е време, където децата, разбира се, изпитват и удоволствие. Това са програми и тържества, свързани с важни български дати и събития, които естествено целят да пресъздадат в съзнанието на нашите деца важността на тези дати и личностите, свързани с тях. И според нас те имат много голям ефект. Точно за постигането на целта, за запазването и възпитаването на този дух и традиция, която българския народ имат. И по този начин нашите деца поне частично успяват да бъдат потопени в тази дух и традиция. И съответно, поне аз лично и знам и други родители, когато се връщат в България, една от нашите задачи е да обиколим по тези обекти, които са били плод на обсъждания по тържествата. Дали става дума за 3 март или за 24 май, нали, места, където са станали важни исторически и културни събития. Много интересно, аз съм забелязал в моите деца, когато направят този паралел между нещата, нали, които са им казани на книга, виждали са картинки и снимки, след това видят на място конкретно събитието, както е станало, или мястото с атмосферата от съответната епоха. Тъй, че тези събития за нас са много важни и ние обръщаме много сериозно внимание. Много често имаме 2-3 седмици подготовка с програмите, разпределянето на различните, дали ще бъдат стихотворения или пиеси, или ще бъдат танци. Учителите правят репетиция с децата преди тържествата. Тържествата са открити за цялата общност в Бостън. Което пък е повод и българската общност да се събере, да, още. Да, българското училище, наред с църквата, са двата основни центъра на българската общност, където се провеждат по постоянен принцип събития, свързани с България. Ние имаме един общ пикник в началото на май, който за радост придобива голяма популярност и събираме по няколко стотин човека последните няколко години, където... Дори и такива, които вече няма, като е, да, които няма деца. Разбира се, това са членове на нашата общност, но училището е основен участник, родителите и децата помагат за подготовката. Това е през май месец, когато честваме естествено и 24 май. Отбелязва се Гергьов ден по адекватен начин, естествено. Аз искам да те уверя, че това, което правите вие, аз знам, че и в Чикаго по същия начин, ще ни разкаже Веселин след малко, но искам да те уверя, че това, което правите вие зад граница, за съжаление в България, уважаеми зрители, на много места не се прави. Аз имам 10 годишен син и... За да не обобщавам, защото мога да обидя някого, но поне в училището, в което учи моя син, и в училища, в които учат децата на наши семейни приятели, няма такива неща, като тържества за 3 март,
за, или в поклонение пред паметника на Левски на 19 февруари или 24 май или нещо такова. Просто това е почивен ден и аз неведнъж съм го казвала в това предаване и още веднъж искам да го подчертая. Това е непростимо. Това е непростимо и просто поклон пред вас, че успявате да го запазите. Казвам го съвършено искрено, без патос, защото съм била в такива училища в Чикаго, на тържеството на вашето училище съм плакала, като съм гледала как тези деца с такъв жар и с какво желание рецитират същите стихотворения, пеят тези песни. Така че това наистина е много важно. Вие освен това си имате и постоянни ансамбли, постоянни групи. Да, аз това ще чаках да кажа. Да, в началото на предаването говорихме за ученици. 70-80, това са ученици. Извън тези ученици си има трупа за народни танци, и то не една, а две, съобразено с възрастта и групи на децата. Има кръжок по електротехника, има кръжок по изобразително изкуство. Значи бройката на децата, които посещават училището по един или друг начин, става вече повече. Това е на комуна. Тоест има деца, които идват те само идват за кръжоците за, и за те идват само за танцовата трупа или само за да рисуват и да тако. Те вече става малко повече. Но понеже говорим за училище, да ще продължим след малко. Нека да покажем на нашите зрители видеото всъщност, което Веселин Вукадинов донесе. Всъщност това е групата Нашенче, фолклорната група Нашенче, която е към училището Света София в Чикаго. Моля ви, колеги, материала.
са. Много са запалени, много са така вдъхновени, въодушевени. Това си коментирахме, докато течеше материала. Откъде се снабдявате с костюми? Костюмите си ги поръчва всеки по желание. Има тракийски носи, има шопски, има от Северна България, от цяла България има. Откъдето е детето? А кой ги, кой им поставя танците, кой с кого репетира? Хореографа Юлиан, аз му забравих другото име и на него също му благодаря за тия 5 години съотдаден труд. Научи ги, научи ги. Сега в България, като чуе хоро Аделина, дъщеря ми се хваща и играе добре. Много добре. Много добре. Доволен съм. Ние също започнахме танцова група за децата след учебните часове. Втора година ще бъде сега. Нашия преподавател хореограф е Петър Петров. Той е професионалист от България и много е запален и също запали децата. Естествено, в тази възраст не е много лесно децата бъдат увлечени, но за щастие... Говорим за коя възраст? Говорим за възрастта около 8, 9, 10, 12 годишни. 13, нали, да. Когато почват малко още по-гленки да става, малко по-трудно почва да слушат инструкциите на преподавателите, но въпреки всичко той успява да ги увлече. Интересното е, че майките винаги са готови също да се хванат на хорото заедно с децата. Между другото, точно това се сетих преди малко, че на гости ми беше директорката на Болградската гимназия. Болградската гимназия, това е в Украина. И това е всъщност първото българско училище извън границите на България. Тя е създадена 1838 година, когато България още е под турско робство. И тя е създадена от българските колонисти. И в момента, слава Богу, отново е българска. За мен беше изненада, макар че аз съм оттам, както знаете, и още взето добре познавам какво се случва, но за мен беше голяма изненада, когато материала, който донесе за да покажем на зрителите, освен ученическия състав, има и учителски и родителски състав. Ами той има приемственост при нас. Децата, които видяхте на екрана сега, като поръстат, има още една група, Митроня се казва, които са вече 16, 17, 18 годишни. По-голяма възрастова група, децата, като порастат от тук, отиват в другата група. След това родителите са... има също танц, има също часове за родители, но там е по желание, те не ходят на концерт. Те играят за собствено удоволствие. Имаме зрител на телефона. Ало? Здравейте! Чуваме ли се? Чувам ви. Вие чувате ли ме? Чувам ви, госпожо. Искам да ви помоля да намалите, звука на телевизора до края и да се чуваме само през телефона. Благодаря много на тези млади хора за труда, който полагат. Радвам се, че са останали българи. Честно дума, плаках, като гледах децата. Аз съм възрастен човек, на 75 години съм и много, много им се радвам. Да бъдат живи, здрави и да носят винаги българския дух в сърцата си, където и да са, да го предават на тяхните деца, да бъдат живи и здрави. Всичко добро им желая. Много ви благодаря, госпожо. И на вас ви благодаря за това, че сте ни възпитали такива, за да може да го предадем и ние на децата си. Имаме още зрител. Ало? Здравейте! Чуваме ли се? Ало? Ало, чуваме ли се? Чуваме се, госпожо. Чухте ме, нали? Чувам ви. А вижте какво сега. Тие родители, дето са в Америка и дето се интересуват да вземат учебник по история за 6-ти клас, учебника беше достатъчно комплементиран, че там нямаше нито за български войводи. Имаше за ДПС, целият кръг, венец от партията на Доган, антиконституционната партия. Как ще учат тия деца история българска? И аз имам внуци в Америка, но обърнете внимание на тази история. Не взимайте за Америка да учат децата, които са на хиляди километра от родината. Там нямаше нищо за Левски, нищо за Ботев, само за ДПС. Аз мога да уверя слушателката, че на всички тържества в нашето училище портрета на Васил Левски е закачен на най-видно място на фона на българския трибагреник. И ако друго име нашите деца няма да научат, името на Васил Левски и на брата Киро и Методий, те ще знаят. Мога да уверя нашата слушателка, че ние, родителите на стоятелството, ще направим всичко необходимо, нашата култура и традиция, които са стойностни и са така мили и драги на нас българите, те да бъдат предани на нашите деца.
Благодаря ти, Росене. Аз разбирам, че това наистина е проблем. Не съм запозната с учебника за 6-ти клас. Но... За 6-ти клас учебник още не е излязъл. Аз мисля, че той не е излязъл. Госпожата, говори за старото издание, което ние няма да учиме по него. Новото издание, пилотния проект, аз го прегледах, няма такива крайности. Българско си, хубаво си. И аз ще го чета наново. Имаме още... Ало? Ало, чуваме ли се? Ало? Здравейте! Чувам ви, говорете! Да, говориме. Ало? Да? Господин Лукадинов? Да? Има един въпрос към вас. Слушам ви. Как са другите българи в вашето училище там? В какъв смисъл? От провинцията искам да кажа. Не разбрах въпроса ви, господине. От провинцията се обаждаме към. Да, слушам ви. Да, другите българи как са при вас там? В какъв смисъл как са? Ами, в какво състояние са? Ако имате предвид децата, които ходят в училище, те са от, и от провинцията, и от София, от всякъде. Да. Да, всички се учат еднакво, по една програма, с еднакви принесещи учители. Това ли имате предвид? Аз също не можах да разбера въпроса. Равнопоставени са всичките. Няма деление на, от провинцията, от София, от Пловдив. Всичко е едно. Еднакво далече от България. Имам един личен въпрос към вас. Може ли? Може, разбира се. Вие къде служихте в казармата? В Русе, София и накрая година и половина в Пазарджик. Да. Сега може да ви кажа един ваш... Как да ви кажа се? Еми кажете си името и ще си кажем здравей. Един наборник, Димитър Панелата се казвам, от Крумовград. Ага. Имам ви адреса в София. И я познах още по усмивката, само малко сте понапълняли. Да, но в един звук да ви спомняте. Аз, за съжаление, не успях да разбера вашето име. Ако искате, след като прекъсне връзката, да оставите вашия телефон на колегите в апаратната. Искам само и... да му... само да му кажа, че го познах веднага, вече 25 години не сме се виждали. И ми радвам се, че предаването Облачен бял стана повод за такава приятна среща. Макар и чрез екрана на телевизора. Имаме ли още гости? Имаме ли още зрители, колеги? Нямаме повече. Съвсем малко време остава. Все пак, нека да кажем какво бихте искали, какво бихте очаквали с оговорката, че училища не съществуват благодарение или въпреки, нали, помощта от България. Тоест, щом ви има, вече ще ви има. И все пак, какво бихте очаквали от България като държава? Като се има предвид, че това са български деца. Очаквам, пак казвам, очаквам техническата помощ. Другото ние си го... Ние ще си го направим другото. Учителите са професионалисти, опитни, знаят, могат. Учебниците... нови неща, ако има агенцията. Финансова подкрепа, вие плащате найем, доколкото знаем. Ние плащаме, да. Ние сме е към църквата Света София и плащаме найем. Така са отношенията при нас направени. И повечето училища зад граница повечето плащат найем. Повечето училища са така. Дали ще бъде на църква или ще бъде на, на частно, сграда, на частно. На държавата, еми, в Америка всичко се плаща. Ами, така че ще го преглътнем това. Аз бих искал да кажа, че нашето училище се издържа напълно от даренията на родителите. На практика то е под формата на някаква месечна вноска за децата или самоволни, доброволни дарения. Ние нямаме, за съжаление, сграда, която да е собственост на българска организация, като църквата в Чикаго, да кажем. Определено при нас нещата са поставени на напълно пазарен принцип. Ние наемаме помещение, което се отдава от наемодатели и си плащаме найми по, нали, на общо основание и си плащаме всички разходи, съответно с отопление, ток и други такива неща. Но аз не бих казал, че родителите и нашето училище очаква някаква директна помощ в това отношение. Както, нали, Райна спомена, независимо или въпреки българската държава, това училище е организирано, създадено и ще продължи да съществува и без такава помощ. Естествено, ако има някаква целенасочена за постигането, да кажем, на някакви конкретни цели, ние бихме се възползвали и бихме развили нашата дейност на още по-високо ниво. На този етап
на нивото и фазата, в която се намираме, както колегата от Чикаго каза, техническа и някаква такава организационна помощ, свързаната с набавянето и изпращането на учебниците и други помагала. И методика. Методика, ако има съответно някакви материали, като рекламни материали, да раздаваме подаръци на децата, които са свързани с България, сувенири. Това са неща, които ни биха били необходими, необходими ни са сега и веднага бихме използвали и освен това не костват много на българската държава, по-скоро почти нищо. Освен някаква организация от съответните ведомства или министерства, които трябва да отделят времето на някои от техните служители да свършат това нещо. Може би съм грешно, да, искам да добавя, може би грешно съм разбран. Училището в Чикаго също е абсолютно на самостоятелно се финансира. Ние плащаме такса всеки месец на дете. Два пъти в годината имаме благотворителна вечер. Парите от тая вечер отиват за столове, маси, всичко, всичко сме направили. Църквата ни даде един гол апартамент. Ние сме си го оборудвали с тези пари. Учебници се плащат допълнително. Заплатите за учителките идват от тия пари. Найма, който плащаме на църквата, дали ще е на църквата или не, това са пак пари, които това пак идват от тия. Това е найем пак. Пазарна. Абсолютно пазарна икономика, или както се казва там. Имаме зрител обаче на телефона. Ало? Ало? Отказа? Добър ден. Здравейте. Радвам се, че има такива българи, които поддържат българския дух и зад граница. И затова аз искам просто да подаря един дамски костюм, който да ползва там в тяхния репертуар, бил в музейна сбирка, един дамски костюм от Странджанския край. Госпожо, не разбрах как се казвате. Дали имат желание, как бих могла да го изпратя? Ами то е лесно. Аз ще ви помоля да оставите координатите на колегите в апаратната и ще се свържем с вас. Въпросът е къде ще замине костюга, в Чикаго или в Бостон? Аз предполагам, че с колегата ще се разберем. Да, желание, където искат и в Чикаго. Госпожо, кажете как се казвате, не разбрах името ви. Ами аз се казвам Мария Катанасова Маджарова, цяло Дъбово, Ямбулска. Много ви благодаря, госпожо Маджарова. Само ще ви помоля да оставите координатите на колегите в апаратната. Да. Ще се свържем с вас. Това е огромен жест и от сърце ви благодаря и аз, и предполагам, да, и моите гости. Това е абсолютно неочаквано и много приятно. Много ви благодаря. Определено сме поласкани. Естествено, такъв един подарък би бил полезен и веднага би влязъл в потреба в нашето училище и като музеен експонат. А ако е нещо, което може да бъде използвано и в танцовите представления, бихме го използвали с удоволствие. Предполагам, че е същото. Ние имаме музеи, носиите от децата, те, нали, омаляват, стават по-малки, такова ги слагаме в музея. Това е от Пиринския край, това е от еди кой си край. Ние имаме музей такъв. Много искрено ме радва, когато се случи нещо подобно в моето предаване, защото това показва, че темата Българи зад граница наистина вълнува нашите зрители и не просто ги вълнува, а приемат при сърце и много се радвам, когато се случи нещо подобно. Съвсем малко време остава до края на предаването. Бих ви помолила за няколко думи, които бихте искали да отправите към хората, които ни гледат в България и в чужбина. Аз първо бих искал да изкажа огромна благодарност на всички родители в нашето училище и участници в нашето настоятелство и, разбира се, на нашите учители. Това са хора, които отдават много от себе си, жертват време, средства и усилия, за да постигаме тези резултати. Бих искал да уверя нашите зрители от България, че заминавайки за чужбина, по една или друга причина, българите, поне тези, които са в нашето училище в Бостън, предполагам, че повечето е така, те не забравят България, нямат желание да скъсат с тяхната култура и традиция, а напротив, полагат максимални усилия те да бъдат продължени във времето. Естествено, развитие в новия свят и в новото време, където границите стават все по-лесни за преминаване. Хората, младите хора особено се движат и за тях може би идеята за постоянна емиграция няма да съществува скоро време. И в зависимост от
съответния момент те могат да живеят на едно или друго място. Важно е какви се чувстват и как възпитават децата си. Това е нещо, което ние в нашето училище се опитваме да направим и смятаме, че постигаме успех в тази насока, доколкото ни позволяват средствата и възможностите. Благодаря. Аз ще бъда кратък. Аз също много благодаря на Боянка Иванова за всичката дейност, която разви по създаването на учебниците, сега по осигуряването на безплатни такива и въобще за всичката организационна дейност. Много благодаря на Антуанета Дичева, която научи Аделина и децата да пишат от ченгелчета и букви до през читанката буквара българския. Благодаря на Елена Липкова, която в момента учи децата на за дъщеря ми става въпрос, на български, на литература. На Добрин Каватева. Това е което... На Юлиан за танците, които гледахме. Това е персонално за учителите в Чикаго. За всички българи. Стойте си в България. Тук е най-добре. Това е което искам да кажа. Не ви трябва емигрантство. Благодаря ви много. Аз пък от своя страна искам да ви благодаря за усилията, които полагате за това. Вашите собствени и другите деца в чужбина, зад океана, както сме кръстили това предаване днес, да продължават да остават българи. Това беше предаването Облачеле бяло днес, 11 август, уважаеми зрители. С вас ще се видим следващата събота. До тогава останете с програмата на телевизия СКАТ. Я кажи ми, облачеле бяло, когде идеш, де си ме видяло? Не видяли пащи мили двори и не чули майка да говори. Не видяли пащи мили двори и не чули майка да говори.